Да, Георги Йомов е до мен. Ще си поговорим с него сега за този триумф, който Славия успя да постигне. Жоро, честито, ти си човек, който вкара и решителната дуспа. Как се чувстваш след този успех, който Славия постигна? Чувствам се уникално. Емоцията е голяма, не знам какво да кажа. Искам само да кажа, че Левски има една огромна публика, но на мене тази дуспа ми струваше едни 37 000 лева. И заради това живеех и успях да го постигна. И няма просто какво повече да кажа. Това беше. Добре, благодаря ти много. Това бе Георги Йомов, лаконичен, изключително щастлив от победата, която Славия успя да постигне. Очакваме още отзиви с всеки изминал момент при нашите има още хора тук.